трети ден. Все още си жива и си в играта. Как я виждаш? Добре ли се развива? Ами не се развива добре, защото ние не убиваме никой и всеки има различно мнение. Явно моето е малко по-различно от другите, защото най-подозрителна ми беше Даниела. Но може да има наистина важна роля и просто се дърпа от мен по някаква странна причина. Нямам идея каква е тактиката. За сега първи заподозрян ми е Петър. Просто защото той дойде при мен, директно каза, че за него убиеца е Пука и аз мятам, че това е защото той иска, като набеждава демона по някакъв начин, да си свали обвиненията от неговата страна. Искаш да кажеш, че Петър ти е съмнението за демон? Да, сега той ми е съмнение. А на кои от играчите имаш доверие? Така, имам доверие на Мартин, който е Давид. Нали така? На Мартин имах доверие на Дани, която тя твърди, че е бабата и по този начин е проверен и Мартин. На тях двамата вярвам най-много. Така, А някой от другите? Ами, Рали ми каза, че и тя е аутсайдер. И колкото и да я подозирах, сега и вярвам една идея повече. Така че топ заподозрен ми е Петър, оттам насетне на другите хора не им вярвам толкова. Успех! Мерси!